2, 1. Така, филма е Ромео и Жулиета, първа серия. Ромео трябва да се представи на Жулиета. И така, в този слънчев ден с светкавици и малко дъжд, Галилео наблюдаваше своята Жулиета. Той беше неин охранител, но тя не знаеше, че той беше влюбен в нея. Но имаше и друг човек, който беше влюбен в нея, той се казваше Ромео. И ето така Ромео влиза. Ликолео, Фотолео са охранителите на нашия Ромео. Какво става тук? Аз съм Галилео, Аз какво направя? сина на Мандо. Аз съм Галилео. Ти става глупа, кой си ти? Аз съм, идвам да взимам Ромеото. Кой ще вземеш ти? Не, кой съм аз? Охрана, кажете му кой съм аз. Абе, ай. Какво правим? Какво правим? Бегай тук и така, бегай. Какво става тук, бе? Какво става тук, бе? Какво става тук, бе? Ти сте ви, бе? Чакай, какво става, бе? Охрана. Какво става тук, бе? Чакай, бе, ще ги смажа, бе. Ще ги смажа. Абе, какво си ти, бе? Ти няма. Охрана, не ми пречи, моля. Абе, Жулието. Ставай, ма. Аз съм Ромео, ма. Ти дойде. А как трябва да взе да майка ти да е? чакай, бе. Но сега ти подарах, не виждаш ти, ма. Ставай, ма. Толкова дълго те чака. Жулието, нося ти тук серго. Да го гледаш как твоите очи. Заповядай, Жулието. Мерси, мерси. Мерси, мерси. Какво голямо, какво е не тази? Да на цял живот да ти виси. Ти ме разбима, Жулието. Какво мислиш, аз съм израснала в факултета. Ама аз ще ти дам младето, знаеш ли? Тогава ще кажа на... Как ще казваш ти, знаеш ли, ма? Аз знаеш колко пъти идвам тебе да вземем. Как ще казваш ти, ма? И Галилео се смъква от охраната и ги побеждава. Абе, ти ли си Ромео, дето кара Алфа Ромео? Ти ли си Галилео? Дето иде моето младо цел. Аз съм, бе, как остана? И в този момент Ромео и Галилео се влюбиха и оставиха за това, което се бориха. Охраната се лежеше на земята, а пък Жулиета си плачеше. И в този момент идва нейната дойка Гаргарета. Успокой се, не гледай да плачеш за този циганин. Той не е за теб. Той мириш е грозен и въшки има и на всичкото отгоре краде. Не дай да плачеш за него. И така свърши първият епизод на нашият малък филм Ромео и Жулиета 2013 година, уважаеми зрители. Пак ще се върнем. Довиждане!